Сега ще ти кажа точно колко пари си загубил през последните няколко месеца, поради факта, че не си влезъл в нашата Viber група. Искам да ви покажа един модел, който пращам днес за мой клиент. Маратонките са ето тези. Ето така ще ги дам. Казват се Nike Alpha Flight 3. Започваме първо с вносителя. Фирма Sporttime, официалният представител на марката. Не може да говорим за никакви реплики тук при нас, винаги продаваме само оригинал. После отиваме на цената. 630 лева са били маратонките, ето ги. Оттам имаме 76% намаление, 77,30. Единственият минус е, че маратонките са с кутия без капак. Абсолютно оригинални, чисто нови, неизползвани. 42 номер, не е някакъв гаден номер, 42 все пак. Пращаме ги още днеска за 77 евро, 76%. Между 630 и 150, разликата е 480 лева. Ето толкова си загубил, ако си ги купил маратонките преди няколко дни, а не си влязъл в нашата Viber група. 77,30, 1 евро и 70 и цената става 79 евро. Толкова ще плати клиента, евро и 70 или 80 доставка и цената от 77,30. Не чакай, а влизай в групата.